Искам да ви покажа нещо, което със сигурност не виждате всеки ден. Да, това е DS21 от 1969 година, но не точно това искам да ви покажа в момента. Ами ето това. Гуми Мишлен от серията X от 1949 година. Именно годината, в която Мишлен създава първата радиална гума, която е и тази Мишлен X серия. А през 1965 година Мишлен отново внася революция в автомобилния и гумения свят, представяйки гумата Хас, гума с асиметричен протектор. Това е първата гума с асиметричен протектор, което означава, че имаме две различни шарки на протектора от вътрешната и външната страна. Вътрешната страна отговаря за правилното отвеждане на водата, правейки я гума устойчива на мокри времена, а външната част за максимално сцепление в завой, правейки тази гума изключително подходяща за спортни автомобили от края на 60-те и 70-те години, като Porsche 911, DS21 и BMW модели. Тази гума също така има и скоростен индекс H, което позволява развиването на максимална скорост от 210 км в час. Една иновация наистина за автомобилите онези години.